От Лондон като цяло аз лично съм много доволен, пък и момчетата, които бяха с мен също. Само позитивни неща, много стабилна организация, благодарение на Моника Маркова и абсолютно всички, които бяха замесени там, много добре се получи. Имаше достатъчно хора, много хубаво парти се получи, изобщо всичко беше както трябва да е. Ами там са малко по-друг тип. В смисъл такъв не е като тук са парета, седнали хора, там всичко живо е право, което по принцип така трябва да е. Има повече вайб. Плюс това тук сме постоянно пред хора, те тук малко са ни свикнали и не сме толкова интересни, докато там малко са зажаднели за такива неща. Като цяло беше хубаво. Слушам всичко и не ми се прави само рап, защото в един момент рапа ми е много скучен. В смисъл хубаво, едно парче, второ парче, пето парче и много хора ме питат, що не направиш примерно като чит след хит, ми вече съм го направил, какво да го правя пак. Правя ги, давам нататък. Не съм от този тип изпълнители, дето ако почувстват, че едно парче върви и ще направят още 10 такива. Както са, да ни споменаваме имена, тия дето ги гледаш по телевизията, половината са такива. Дето са най-известните. Всяко едно парче им е еднакво с предишното. В момента такива работи няма кепа. По-хубаво да пробвам нещо ново, да ни стане, кой знае колко добре. Хората не ме вълнуват въобще дали ще ме плюят или не. Въпросът е, че аз за мен си го правя. Аз съм си най-големия фен, слушам си най-много музиката, така че деца вика си знам всички текстове наизуст. Аз имам много неща и аз завадени като албуми. Няколко даже работа, ама няма да са скоро. Видеа готвим. Отделно работя сега и с Емо от Central Side, който беше, сега вече е само Емо. С него също правим албум. Готвим много видеа като цяло, самостоятелни с други хора. Записвам при Мастило, в Мастило Music, в Central Side Studio, също така в Campa Records, при Павката, мой много добър приятел с Campa Records, да, в Раковски. И изобщо съм много добре се чувствам. И затова на много хора казвам, че като ме питат успешен ли си, успеха не винаги е пари и медия и какво ли не. При мен успеха е малко по-различно нещо. В смисъл има различни аспекти. За пари още не съм успял, но за някои други неща съм си успял доста. Неща, които съм искал на времето, съм ги постигнал, което за мен е достатъчно. Поне на този етап е достатъчно. Пък е доста по-важното от парите, защото те се харчат, знаеш. В най-скоро време. Това между другото ще излезе ли преди сряда? Значи сряда имаме парти в ВОК с Емо. Чакаме да дойдат хора. Хора, елате. С Емо готвим няколко клипа последствие. Едно след друго, които ще почнат да се снимат съвсем скоро. Аз ще изкарам един клип сега, чакам да е готов всеки момент. Отделно този уикенд или другата седмица по някое време снимаме Резум, след което само се зафащаме, имаме няколко неща за снимане. Нови неща има. Просто хората трябва да свикнат да пълнат клубовете, за да има добри хонорари, за да се влага повече за видеа. Защото музиката е лесна, видеята са сложни. Така че, който иска нови парчета, да идва на участие. Няма вакана всеки път по-отделно. Влизате си, следите си Пловдив Купс, изкарва статии и следите си Пловдив Купс. Следите ми фен страници, два профила съм си направил, за да е по-удобно на хората. Това е. Следите и действате по задачите. Не само да ме питате, ще има ли нови песни. Ще има, когато има пари. Новите албуми, като излезнат, си ги купете, даже си купете по 2, подарете, купете си по 3, подарете на хората. Така се прави, то без пари не става. Иска ми само не става. Няма нищо безплатно. Никъде. Даже и гаджетата ви си ги плащате после шопинг и глупости пъти. Аз не давам за гаджета, не давам за морета, давам за музика.
Идва, вика, какво става? Си викам, какво да става? Тя ми вика, щом става? Ай, лак.